Άλλα εμφόχνα λίγο. Приятелка на Мениска дойде, ние за пръв път я виждаме. Здравейте, ние сме все още, нямаме име, това е пешло. Това е Диана, това е Кайо, това е Мико. Това е нашия първи влог. Това е нашия първи влог и сега отиваме към Мистра да я вземем. За да снимем новото видео. Затова ще ходим да едем на някакъв китайски ресторант. То не е ресторант, ами някакво за бързо хранене. И... Там бръжди нещо с краката си. Нашия фотограф е Кайото. Ама не сам ли? Просто вали. Ти колко яко ще падне. И сега сме в Хайдо, защото такова велико търно, което не знам откъде сме. Те си му знаете това. Да, да. Да, да. Да. Ето там ще пием вода. И вода. Хучо ме гледа. Ето сега ще пием вода. Какво правите? Аз не. Ай. Да, колко ще са? Колко и 20. Ма да не, и 20. Нали искаш свърши в полга? На здраве. Лошо, каша се нещо на стена. Ще кажем, че не държа, че ще дойда сам. Не мисля, че е така, нали казвам. Е, няма, само ти като кажеш, че съм. Сега ще чем да седим на кой пейка, където си снимал. Но точно най-смачевата. Да, пак има проблема. Това са баса. Това са баса. Това е пешо. Искате да дадам. А, след малко... Аз съм Митко. След малко ще снимаме... Много ли пече? Да. Дай тогава по-добре. След малко ще снимаме... Много ли пече? След малко ще снимаме ново видео, което ще бъде... кой би направил. И ще бъдем или аз, Пейчо Искра, когато тя дойди. Или може Митко да участва, или някой от вас. Ама ви не искате, Пейчи. Да, воля бързо. Дай Митко. Дай, че не го изсрам. Ай след Вяна се покажи. Да, бе. Да, бе. Още сте. Ако няма, ако Вяна ще се показва, тя ще е последна. Какво ти може да спреш? Така, какво вече съм? Митко, мечтай. Какво мечтаеш? Мечтай, аз Аня Опинист. Виж колко яко гледа отзад. А ти говориш за той отзад, аз викам, че за мен там аз се зарадвам. Имаш хубава камера. Добре се, защо? Аз ще само кръка, няма да го снимам вас. То не се вижда. Какво? Ето кръкчета. Къде ще тогаш кара? Какво? Искрени. Ти не искаш даже по-малко от мене. Как че в парка? И ние сме в парка. Много ми бави интернет. Тя сега къде ще натръсне кучешки парк? Ей го това. Ето я Искра, Искра. Чакай, ту се стри как. Но як къси да. Ето я Искра. Да, обаче малко. Знам, че не се вижда много добре. Е. То става с на бесеница. Какво? На бесеница ще игра? Да. Е, кажем. Не, що ми изглежда по-дебила? Коя ще е първата буква? Първа буква. Искра се появи. Зачвам да плюскаме. Нали не си яла? Аз също, аз сега само сутринта една кифла. Да, ще ходим и сега. Имам трънче в кръка. Не, бачи кеф. Те играят на морски шах върху кръка му. Буквално се дерат. Какво? Не защото просто лебезиха го спътнах. А не защото съм ги снимал. Това е Искра, Искра са поени. Аз съм Митко. Ние вижте, поне са показаха. Ще им накажем да вземем още един лист и да ядем и тогава ще се бъдем така да снимаме. Така, е това ни е плана. Ако го чухте. За риба ли? Пеше повера за риба. Мириш на риба. А не. Мириш ти гадно. Чакай. Бягай, бе, бягай. Тя ли е влог, нали? Затова трябва аз да снимам. Ходихме до китайския и ядохме. Аз съм дух като бремен. Изпихме 5 чаши напитка.
другите, само една платина, другите безплатно. Да, за смятно доливане. Ходих, после ходихме до Марио, те си взеха Марио други. Т.е. двете момичета. Как си ти? Спредна камера. Да, спредна камера, ето. Тук пешеходна има ли бе? Не. Обаче има път и бачо втора. Моди не минат по стабилка. Айде! Айде! Тя то с няма трябва, тя не иска. Ами тя не иска. Сържа, какво е ли нова? Защо снимахме видеото? Със след тези работи. Първи ни влог. Иска я няма. Мен ме няма също. Имата. Има ли ти обаче. Видите, е готово! Вижте тези топанари как замърсяват природа! Ми такова чипъп, имам чип в чипа, ако ти имате вода, но точно. Иди ги приберемате, бе, умей на себе! Точно да ни е бафата да иска! Намаш, аз те вземам реша и дам. Просто съм добър човек. Това е Яна. Тя не снима! Те мразят да ги снимат, не знам защо го мразят. Не знам, просто нямам. Нямам си напред. Не, не. Да. Мърте, щука. Thank you.
какво правите, бе? Thank you.
Там има много движение тук. Старах тя се и ще видим какво се ги казва. Тя в момента ме търва, че е занада. Да, това е. Ще видим после. Здравейте, хора. И сега... значи... едно момиче от Англия, приятелка на мен Иска, дойде и за пръв път я виждаме, т.е. Искра сега е с нея. И аз чувам момента към тя. Та да ги намерите и казаха, не ли съм покрай влог, ама са били на 400 метра от майка България. Ги чакам. Така, това момиче е живее в Англия, но е от България и живее в Стара Загора. И днеска изведнъж каза на Искра, че вече било тръгнало, а ние знаехме, че дори ще идва. И да, сега идва. Той сега е тук. Искра вече ти при нея. Аз бях на село етаж да се прибера бързо. Зад кръст. Да, за това май не бе. Това са Искра и Вики. Така. Така. Аз ще дам пускат. Ходихме да ядем, но не ядохме. Само тя взе тюнер. Ами ги! Ми да, ма беше пълни. Беше пълни и младени. Докато се наканим да ходим, Искра би каста, аз са отида до вкъщи. И сега ще снимаме някакво видео. Но не знаем какво ще бъде. Да си чукали бусеина.